При нас вече са Борис Павлов, основател и изпълнителен директор на Flat Manager, и Иван Велков, председател на Българската Facility Management Асоциация и член на управителния съвет на Българската стопанска камара. С тях ще обсъдим предложението на Менда Стоянова и Валери Симеонов, имотите, които се дават под наем през Airbnb, Booking и други онлайн платформи, задължително да се категоризират като места за настаняване по закона за туризма. Добро утро, господа! Добро утро! С внесените предложения за промени в закона за туризма, собствениците на тези апартаменти се приравняват на хотелиери. Това туристическа услуга ли е? Не. Господин Павлов. Не, определено не е. Защото ние предлагаме един съвсем различен продукт. Ние не предлагаме услугите, които един хотел традиционен предлага. Ние просто предлагаме настаняване на хора. Потребителите на нашия продукт също са различни. Те не търсят хотелските услуги, те търсят просто едно по-различно изживяване, когато дойдат в града. С какво по-различни сте от къщите за гости, например, които абсолютно същите почти услуги предлагат? Не, точно така. Ние сме все пак ситуирани в градовете и то в центъра на града, така че хората, които идват при нас, искат да получат информация от местни хора, какво да правят в града, какво да посетят, и искат да разполагат с удобствата на един апартамент, като кухня, пералня и други неща, които не намират в хотелите. Къщите за гости по-скоро са ситуирани в на различни места и страната, имат по-различна функция. Няма къщи за гости в центъра на София. Господин Велко, вашето мнение, това туристическа услуга ли е и правилно ли е да се приравнява на нея? Не бих казал. Според мен концепцията да се отдават апартаменти и въобще имоти под наем в България и особено в големите ни градове традиционно изостава като обеми, като стил, като навици, като добри практики от редица други европейски държави и столици. И това е корена на проблема. Взаимоотношенията между собственици в една сграда, в която има множество такива, винаги пораждат конфликти, ако няма установени правила, порядки и навици. А в България много често смятаме, че когато нещо не работи, трябва да променим закон, за да се получат нещата, което е толкова далеч от истината, колкото не може да бъде. По-скоро проблема, според мен, е в дефицита на нормални пазарни взаимоотношения, които да търсят по-скоро позитивния сценарий за развитие, поддържане на сградния фонд и оттам възможности, които съвременните технологични решения позволяват за все по-мобилните клиенти, туристи или хора да ползват най-различни видове услуги. Само преди малко вашето новини казахте, само 3,9% от българите имали желание да стартират бизнес. Останалите 76%, единството, което им остава да инвестират, е в недвижими имоти, Airbnb и всички тези възможни краткосрочни отдани под наем. Всъщност са търговска дейност, според мен, и те би трябвало да попадат под много широката регулация, или в кавички регулация, която търговците в България упражняват. Темата за кой има право да дава имота си под наем и с какви условия е безкрайно проблем. Съм сигурен, че вие поне имате години опит в тази материя. Господин Павлов, да обясните сега собствениците на тези апартаменти как декларират приходите си? Като физически лица и доходи от наем или като регистрират фирми и така ги регистрират като приходи от фирмата? Точно така. Повечето собственици са физически лица и те плащат данък, печалба, имотен данък и такса смет. Имаме клиенти, които са и фирми. При тях е малко така по-тежко от гледна точка на данъци, защото те трябва да заплащат, особено ако са регистрирани по 90, 20% 90 върху нощувките, защото не са категоризирани апартаментите. Ако бяха категоризирани, щяха да заплащат 9%. Ако предложението на Менда Стоянова и Валери Симеонов бъде прието, какви нови задължения ще възникнат за собствениците на тези имоти? Ами, бих казал непосилни задължения. Защото това да направим категоризация задължителна за апартаментите, без да прочетем целия закон и да предложим един текст, който не е съгласуван с други части от текста на самия закон, това за мен е доста недомислена постъпка. Има изисквания да слагаме ценоразписи на рецепциите на апартаментите. Нямаме рецепции в апартаментите. И слагането на ценоразпис само ще заблуди гостите, които вече са запазили някаква цена. Те идват в апартамент, когато знаят цената на този апартамент. Има много такива недомислени неща в предложенията и ще е много трудно на един собственик на Airbnb да спазва настоящия съществуващ закон с новите промени, ако иска да е напълно изграден. Трябва да има и телефон. Стационарен телефон. Аз не притежавам такъв, не знам вие да имате. Господин Велков, стационарен телефон също нямам от години. Господин Велков, тези непосилни задължения, както се изрази Борис Павлов, ще доведат ли до отлив на оферти, на имоти от българските градове през тези онлайн платформи?
Твърде вероятно по-скоро първата реакция на част от тези собственици на имоти да се опитат да не ги спазват, ако те бъдат въведени така силово и недомислено, както господин Павлов каза. Само, че тогава депутатите са заложили една много интересна бомба да накарат интернет-операторите да ограничат достъпа до Airbnb и другите платформи. Това вече пък ми се случи съвсем екстравагантно. Качели, тук се опитваме с някаква Тесла да ремонтираме компютърен чип. Това няма как да стане с такъв тип дейности и решения. Аз се върна на моята теза, че всъщност ние имаме проблем в управлението на сградите. И там по-скоро конфликтите и недоразуменията и негативните отношения към част от, от тази дейност е, когато, примерно, ползвателите на тази услуга прекаляват с спазването на някакви общоприети порядки за шум, добро поведение и така нататък. Негативите от това няма как да бъдат решени с категоризация на имота. Те ще се решат по съвсем друг начин, живот и здраве, чрез по-скоро пазарни и механизми и отсяване на повече качествените предложения, дисциплиниране всъщност в хубавия смисъл на думата на всички участници в процеса. Отворихте темата за тъмната страна на Airbnb, ако мога така да се изразя. Аз живея в кооперация в центъра на София, в която има такъв апартамент, който се дава под наем на краткосрочни начала и това много често създава неудобства. Има наематели, които са с много ужасен манталитет, вдигат шум през нощта, държат се нагло и агресивно, постоянно идват нови хора всеки ден или през един-два дена. Господин Павлов, на вас приятно ли ще ви бъде, например, децата да живеят в такава обстановка? Ще се чувствате ли сигурен за тях? Не, и напълно разбирам необходимостта и съм съгласен с господин Велков, че има нужда от регламент на тази дейност. Има нужда от регламент, който да урежда и взаимоотношенията в една жилищна сграда. Но да категоризираме апартаментите не променя по никакъв начин хората, които ще отсядат в тези апартаменти. Този проблем въобще не се решава. Той не е и засегнат. Така че да, трябва да се измисли начин, по който да се налага по-добър контрол върху гостите, да са ясни правилата, когато отседнеш в даден апартамент, ти не трябва да дигаш шум след 10 часа. Но това е законът по принцип. Трябва хората, които управляват тези апартаменти, било то физически лица или компании като нашата, внимателно да предупреждават гостите, че трябва да се съобразяват с другите хора, които са в тази сграда. Но пак, тук не говорим за тази. Колко са апартаментите в София, които се предлагат чрез Airbnb? Имате ли статистика? Имаме, да. Самостоятелните апартаменти, за които става въпрос в тези предложения, са 2300. Днес сутринта ги гледах. Като тези 2300 сега, може би 90% са наистина активни, 10% са по-скорфити. Господин Велков, да поговорим за мотивите на Менда Стоянова и Валери Симеонов. Те казват, че целта на тези промени е спазване на законодателството в икономическата дейност и осигуряване на равнопоставеност на различните доставчици на туристически услуги. В неофициален разговор с представители на Националната агенция за приходите разбрах, че е имало инцидентни проверки на такива имоти, които се отдават през Airbnb и те са показали отклонение от данъчното облагане. Може ли това да се счита за сериозен мотив за предложените промени? Аз съм имал възможност да гледам мотиви за предложения за промени в законодателното или нормативно редба, които звучат прекрасно. Те общо взето винаги са облечени в такива фрази, с които трудно може да се спори. Проблема е, че след мотивите следват конкретните предложения, в които дори промяната словореда може да се окаже, ако не е достатъчно прецизна и умислена, или поне съгласувана с непряко заинтересованите страни в процеса, може да се окаже, че вместо да изпишеме вежди, вадим очи, както много често се получава. И то е когато всъщност се опитваме през законодателство да решиме пазарни взаимоотношения. За мен е темата с краткосрочното настаняване, даването под наем на жилище по принцип, дали ще е за час, ден или година, имат общи изходни проблематики и те са свързани с нуждата, според мен, от една така болна тема, която може да изглежда много архаична в момента, но саморегулацията на отделните бизнеси и сектори, които така или иначе държавата не иска да делегира на съответните им активни участници в процеса. И най-малкото, което може да се прави, а и примери за това има и то най-малко, е да се правят преди да се въвеждат каквито и да е промени, поне опит за някаква работна група, в която да има равнопоставеност на мненията и да се чуят адекватни, пазарни, работещи решения, което мисля, че и ваше предложение буквално от вчера. Едно от нещата, което като добър пример пък мога да кажа, че Министерството на регионалното развитие и благоустройството при промяна на закона за управление на етажната собственост има и търси подобна синхронизация и според мен
възможностите, които промяна в закона за управление на тази собственост би дала, за да реши част от проблемите между съседите в една сграда, включително и такива, които съществуват с наематели в тях, дали ще са за ден или за година, някой път наемателите са такива, че заслужават да бъдат изгони на секундата. Няма ги пазарните механизми, няма го делегирането на правомощия на етажна собственост, на домоуправител в някои случаи. И това е големия дефицит, а не категоризацията. Господин Павлов, да кажете за това предложение от вчера, за което спомена господин Велков, какво е точно то? Предложението е първоначално да се отеглят предложените промени и да се състави една работна група, в която да участват експерти от министерствата, от властта, от общините и, разбира се, представители на тази дейност, управлението на имоти в Airbnb, както фирми, така и частни лица, да стави тази работна група и да се работи върху един регламент, едни правила, които да уреждат тази дейност и да направят законосъобразна и да не я забраняват. Господин Велков? Аз бих казал, че тази тема е много градска. Тя не би трябвало да е предмет на обсъждане в парламент, преди съответните градове и региони да имат много по-активна позиция, дали и доколко стимулирането или рестриктивната политика към една или друга търговска, изключително и тази, може да е полезна за града. И това е инструмент, който нашите общини и нашите градове традиционно не използват и са го безразборно оставили това на управлението на разни депутати, които не винаги са в част с тематиката на града. Аз специално смятам, че в София това може да е много по-активна позиция именно към общината. При тях статистика за това пък колко сравненията с традиционните хотели, настанявания, брой нощувки, приходи и такси, оттам фиска как реагира на тези неща, ще излязат много по-интересни данни. И ако някой от нас беше предложил законодателни промени като браншови организации, със сигурност щяха да ни накара да направим една папка с икономически разчети, как това би се отразило на тези неща, на потенциалните промени в ситуацията. А тук въобще не виждам и опит за подобно отношение. Господа, ако фиска има проблеми с събираемостта на данъците от подобен тип имоти, защо просто не се затегне контрол от страна на НАП? Защо не се извършат по-масирани проверки? Тези имоти са доста лесно достъпни, имат телефони в Airbnb оставени. Именно, имотите са лесно достъпни и плащанията, когато говорим за Airbnb, се извършват по банка. Това прави събираемостта. Контрол е изключително лесен. За разлика от традиционни дългосрочни найми, които масово не се регистрират и се заплащат добре. Тук не съм съвсем съгласен масово, защото всъщност фиска успя да и дисциплината успя да подобри рязко ситуацията, да кажем преди 10 години, когато това наистина беше практика. В момента огромна част от точно тези 76% или 96% хората, които все пак искат да търсят някаква инвестиция, по-скоро са станали доста по-модерни и взети собствения си бизнес и всъщност неплащането на данъци от отдаване под найем отдавна не е най-любимото занимание. Чудесна новина. Това е чудесна новина. Особено в големите градове. И на финала, само господа, според пазарни анализатори, платформи като Airbnb са една от причините за ръста на наймите, а оттам и за ръста на цените на жилищата в редица европейски и не само градове. Господин Велков, вие като бивш председател на Национално сдружение недвижими имоти и с години опит в консултантския бизнес с недвижима собственост, какво мислите? То е съвсем логично последователно. Интереса към дадено място, към даден град, към даден регион, свързан с все повечето хора, които го посещават по един и друг начин, най-вече чрез лоу-кост полетите към тези дестинации, създават едно перманентно търсене и интерес към града, който съвсем естествено събужда интереса към много по-активната и търговска дейност и евентуално ръста или поне активността на пазара на недвижими имоти. Но много често статистиката, която се използва в България, по-скоро реагира само на тези активни сектори, в които се случва нещо, а иначе средната, медианата стойност на тези найеми или цени се движи по съвсем друга логика и дейност. Тези 2100 апартамента в София са отнесени към броя жилища, не би трябвало да водят до драстични промени и революции на пазара, което трябва да успокоява всички всъщност. Господин Павлов, и на финала, ръстът на наймите е една от причините властите в много европейски градове и американски да предприемат съответни действия и да се опитат да контролират и регулират отдаването под наем чрез Airbnb. Коментарът ви? Да, това е мотив, който те имат, но тези обстоятелства не са валидни тук. В София не смятам тези 2300 апартамента оказват каквото и да било влияние. Още повече те са ситуирани в центъра на града. Може би в центъра на града оказват влияние? В центъра, в някои улици, да, вероятно оказват влияние. Но това не е мотива зад внесените промени. София е такъв град, в който всяко влияние, което се оказва в центъра, може да е само в положителен смисъл.